Посрещате на канапки, как с Вилда. Вилда. Айде, по стар български обичай, ще посрещем младото семейство с хляб, мед и сол. Това е стара, стара българска традиция. От името, от времето на Хан Аспарух, Ашкос. Джон, то ги е иначе. Айде, елате насам, елате насам. Късниците също. Другата свекърва, къде е майката? Майката на Светя. Усмихнете се, днеска се радвайте. Слава един път става. Наслаждавайте се на момента. Пиле още да пиле. И така по стар български обичай, както казахме, майката първо да захрани младото семейство. Майката на Зетя. Пиле рука. Дъщеря. Браво, аплодисменти за свекървата! Ало, обортак Капашо. Ама нега, днес те родима. Кръстниците, много сте далече, бе, брат. Дала насам, ти поне си от Софието, бе, че. Едей ти кога, бе. Сега майката на Вулката да захрани също малото семейство. Нашата Вилда. Няма да видим сега кога ще захрани първо. Е, не знам. По традиция, нали казват, че съд като мен, ама не знам. Е, не знам. Браво! Аплодисменти! Значи наистина е така, съд като мен. За вашето момиче, сега за кръстниците. Яша Зики Яша. Е, това е. Аплодисменти, няма ли? Аме, нега. А сега ще отварим бутилка шампанско. Чашите къде са? Готови са тук малките. Калет за красота си. Семейството. Айде на здраве! На здраве на всички! Браво на Зетя! Сега остава да чупим питката. Браво!
će ih čupim, a ću ga, niće im stavati sobari, stavari, stavari. Ajde, tri, dve, jedno! Bravo! Na koliko to parčenca, koliko vam učenca, koliko to orkestra, 13. A sad je nešto orkestra, nešto veselo. Oh,
Thank you.
Ти сваја да сурај, со си да одесе, сваја, ти ги пусија, мамо.
Thank you.
kačky, aj se kačky, kým se kačky.
За двамата брата, за най-новия магазин и за зайченцето бяло, цяло си играло. Айде, продължаваме! Няма нужда от реклама! Без реклама! Yeah.
Sama sa ďalej rovno prodlžujeme.
Malimos, pensamos de Camino y saben que tengo. ¡Ay, la orquesta por Malimos, que venga! Chomi, pensamos a Chomi, a Chomi, a Chomi, y a Chomi.